Чичо! Вижди, да? Бързо! Бързо, Лена! Чичо. Happy birthday! Не, Чичо. Не, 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 нали ти не пееме happy birthday to you? Само ще да ги духна! Мамо, ти ставаш на 3 години, честит рожден ден! Чакай, чакай! 3 години, Чичо! Чичо, 3 години! Сега духай силно, силно, силно! Я всички да може си наведна! Бързо, още една! Браво! Браво, Чичо! Браво! Искаш ли пак? Да! Айде пак! Айде пак! Айде! Чича! Я виж там Чичо в камера. Но гуарда ла, ги трябва. Си, Чичо, чакай да ти снимам. Още? Я да идуха. Айде, това е само, че ги гледаш. Ау, колко са хубави тия свещички. Тази торта цяло. Чичо. Не така. Но. Хапвай, Лелю, хапвай. Айде и другите. Айде, друга. Да помагам. Браво! Браво, Чичо, браво. Петър! Файермен сам, служи си каската, бързо! Бързо, аз ще запава всичките и ти ще ги издухаш, бързо! Каската! Каската си служи, каската! Остави го това, лесте! Не! Не е за него това, не! Остави! Каската! Служи каската и ела да издухаш пожара! Ама служи каската! Не! Идаме, даме! А, ти си гладен! Кой сте? Ма много хубаво хапна, Лелю, я пак. Айде пак, голяма хапка. Няма свещи. Да хапнеш. Няма огън. Ще каската и аз ще запада огъна да го издухаш. Не, трябва. Нали си фармен? Какво трябва? Кажи. Трябва, но го прави ми каска. Добре, вземи каската и аз ще го задавам. И ти духаш. Каската вземи. Вземи каската. Ето не да ти я давам. Издуха ги от раз, Лели, браво! Вземи каската! Не, бе! Айде, Чичо, да те снимай и спирам. Да... Я пак не притекам. Ти на колко години ставаш? Чичо! Кажи на колко на Чичо ставаш, да те снимам. Чичо! На колко години ставаш? Кажи де! Колко години, Чичо? Я да видим, я да видим. Искаш ли ти пуснем една песен да танцуваш? Абе не! Не искам, абе не! Аз искам, абе не, не взима ли тортата? Ще едеш? Тортата? Да. Няма тортата. Да, искам лъжичка. Добре, сега мама ще ти донесе. Аз ще донеса лъжичка. Лъжичка? Не, бе ти! А кой? Мама ще донесе сега. Мама ще донесе лъжичка. Дай да ти честита рождение ден, ела, честито, дай да ти стисна ръката. Не ми ще стисна ръката, няма да ги стискаме. Ръцете няма ли? Да, това е за мен. Честит рожден ден, взимай си каската. Взимай си каската. А това е за мен, не го взимай. Така ли? Да. Добре, лъжица да донеса ли? Не, ма не. Това ще го остава ето тук време. Не. Искам го! Защо ми не се деси? Ми искам го! Нали ще едеш бисквите на торта, да не се ли лъжица? Не, тя мъжа го едва! Това да едеш? Да. Това не е за деца. Ти помниш ли, че ти на рождените си дни винаги беше плашно за настроение? Аз това си го спомням много. Айде, я да спи малко. Не си дай ти цунко. Не, не си за мен! Почерпи, Лели, хайде, да. Ау, виж как му харесва сега. Хареса ли ти, Лели? Да. То не донеси салфет. Да, добре. Чичо! Чичо!